Знаете, че Белия дом се е оплел, когато моли украинското си куче да спре да атакува руските петролни рафинерии, а в същото време се побърква от нуждата от повече оръжия за Киев. Нападението над руските рафинерии повишава цената на петрола в година на избори. Голям пропуск за бандата на Байден. Логичният отговор е: Киев губи, НАТО е в беда, стотици хиляди украински мъже са избити за нищо и това струва цяло състояние. Но не. Белия дом обича своята марионетна война, както очевидно и Конгресът, който наскоро ипотекира бъдещето ни, за да изпрати още помощи за Украина. А чудовища като сенатор Линдзи Греъм смятат касапницата за добра инвестиция. Украинска и руска кръв се пролива без опасност за американските войници. Така че 61 милиарда долара за Киев, докато Камала Харис шепне на ухото на Володимир Зеленски да спре да бомбардира руските петролни рафинерии. О, изненада! Той отказва. Това са думи на американската журналистка Ив Отенбърг. Повече за нея ще ви оставя в коментарите и описанието под това видео. Разбира се, и източника на тези нейни думи отново ще бъде поставен там. В предния видео съм казвал, че каквото и да се случи, в Украина Съединените щати печелят. Защото единственото нещо, което те губят, това са пари. Пари, които могат да си напечатат по всяко време и колкото си искат. От другата страна имате Русия, имате Украина, които губят своите хора, своето население, своя жизнен ресурс. И едва тогава за тях идват парите. Това, което се случва и това, което споменава американската журналистка, в момента се стопяват двата народа, за някой един народ, за третия братски народ и така нататък. Украинците от една страна се стопяват, от друга руснаците. Сега, разбира се, като вземем населението на двете страни, сами разбирате чисто в процентово отношение на кой се отразява по-лошо. Но тук въпросът е следния. Съединените щати гледат на това цялото нещо като на една зона един народ. По същия начин те гледат на Балканите, по същия начин гледат на Централна Европа, по същия начин гледат на Западна Европа. Съединените щати, ще видите, че тяхната политика, на практика тя е регионална политика и тя не се оповава на това какви са идеалите на националната държава и те по някакъв начин да се опитват да лансират тази тяхна идея, на тази национална държава. Тук се гони конкретна цел с всячески мерки. Сами разбирате, че тук парите не са проблем за Съединените щати, оръжията не са проблем за Съединените щати, това, че са отпуснали 60 милиарда, 61, както тя споменава, до година могат да бъдат 120, след това да бъдат 240. Сами разбирате, че Съединените щати нямат абсолютно никакъв проблем да продължават да наливат бензин в този огън и в крайна сметка той да гори до тогава, когато вече последния пламък не изгасне. Важно е обаче никога да не забравяме кой е организатор на това фиаско. Стотици милиарди за Украина от началото на войната, река от украинска кръв, пролята, за да се опази лицето на Запада и априлското законодателство, което дава зелена светлина за безразборно шпиониране на американци, потъпкване на първата поправка с забрана на TikTok, откровена кражба на руски активи, което застрашава долара като световна резервна валута и така нататък. Кой е геният за всичко това? Байден, разбира се. Тук искам да подчертая, разбира се, администрацията на Байден. Самия Байден вече сами разбирате, мисля, че и той, дори човек сам го разбра, че вече, както се казва, не е за тази работа. Но демократите, това вече е друго нещо. И в крайна сметка това водене на крайно антируска политика ни доведе до тук. Това е истината. От една страна сега остава надеждата, че когато дойдат републиканците и Тръмп, ако дойдат, но прогнозите са такива, че шанса на Тръмп е добър, нещата ще се променят. Сега по принцип съм го казал и в предни видеа, че би следвало се променят по отношение на Украина, но разбира се, тук говорим, всички разбирате, теоретично с много лакота. Какво мислите, че ще се случи, когато Киев изхарчи тези 61 милиарда долара? Ще загинат още стотици хиляди украински мъже. Русия ще унищожи американското оборудване за милиони долари, Киев все още ще губи, а неговите управници ще се върнат в Вашингтон, за да искат още пари. Безкрайното стъмдяване с тях несъмнено им е било обещано в замяна на отказ от мирното споразумение с Москва през април 2022, един от най-лошите и имбецилни ходове на което и да е правителство през този век. Тук тя отново споменава тези 61 милиарда долара. Преди малко обърнах внимание какво ще се случи, когато изхарчат парите. Ами, просто ще бъдат поискани още и най-вероятно ще бъдат дадени още. Като тук, разбира се, тази теза се застъпва най-вече от факта, ако демократите спечелят президентските избори, т.е. Камала Харис спечели, демократите продължат реално да заемат изпълнителната власт. Сега тя тук казва нещо интересно. През 2022
На украинците им е било обещано това подпомагане, стига да откажат съответното мирно споразумение тогава. Този ход ангажира не само Съединените щати с помощта към Украина, но и Брюксел. Европейския съюз се включи в цялото това нещо, както беше икономически съюз. Най-спокойно си взе съответната позиция, за НАТО да не говорим. И тук това, което тя казва е, че ще загинат още украинци и още оборудване ще бъде унищожено. Тоест няма да видим нищо различно. В крайна сметка ние не сме видели нещо различно, освен това постоянно захранване на Украина от страна на Запада. И в крайна сметка това вълнисто действие, което се получава, постоянно да идват нови и нови средства, пари и оръжия, в крайна сметка това не спира Руската федерация, просто удължава войната и умират повече хора. Ще ви прочета и последният цитат, който съм подготвил от Ив Отенбърг, след което ще приключа. Когато в края на 2023 в оскъдните мозъци на западните управници проникна грозната истина, че Украина губи войната, изглеждаше, че Вашингтон е изоставил план Б, който прие в опияняващите еуфорични първи дни на войната, когато НАТО се подаде на естетичната халюцинация, че действително може да победи Русия, и се е върнал към първоначалния план А, а именно използването на Украина като стартова площадка на ЦРУ за терористични операции срещу Русия. Но сега надеждите на Запада отново нараснаха. Украина получи парите си от Конгреса, така че може да нанесе реални щети. Подобно пожелателно мислене, ахилесовата пета на Запада, тъй като пожелателното мислене замества всяка последователна военно-политическа стратегия, съчетано с ужаса на Байден от повишаването на цените на газа, може да потисне план А. Въпросният план А е в крайна сметка този, който е бил подготвен и на който се е разчитало най-дълго време и който в крайна сметка е имал най-голям шанс за успех. Сега този план Б е да се победи Русия, нали, още в началото или пък на някакъв по-късен етап. По този начин Русия не може да бъде победена. Аз съм казал и преди, такава империя, толкова огромна като територия, с подобен жизнен ресурс, подобен военен арсенал, отвън в моментните геополитически обстоятелства тя не може да бъде победена. Под победена имам предвид да се влезе в Москва, да се свали правителството и вече въпросните окупатори, които и да са те, хипотетично да говорим за американците, те да разпределят държавата така, както сметнат за добре. Това е невъзможно на този етап. В обозримото бъдеще няма какво да си говорим подобни анекдоти. Имате от една страна подсигуряване на руската територия чрез Беларус, от другата имате Китай. Отдолу, от южната граница на Русия, вие не може да разчитате на един Казахстан, че ще ви даде подобен плацдарм. И в крайна сметка остава да се надявате на държави като Украина и Грузия, които са поставени с Русия. Те са добре поставени на картата, чисто географски, но всичко свършва до там. Нито имат ресурса да се води такава война самостоятелно или поначало тя да е в ръцете на съответната държава, нито може да мотивирате голяма маса от населението, да не говорим, че ако въобще говорим за Грузия тук, въобще не можем да говорим за голяма маса, тъй като украинският народ не е кой знае колко многочислен. Така че тези неща за евроатлантиците го казвам, някой ако слуша, на този етап това е невъзможно, за да се разпадне подобна империя, това трябва да се случи, вие знаете, отвътре. Това е голямата надежда. В крайна сметка, натиска, който се осъществи отвън, трябваше да се съчетае с натиска, който се случва или се опита да се случи на някакъв етап вътре. Тъй като и двете неща не се развиха по план, в крайна сметка Русия отвън не можа да бъде притисната. Това с Курска област, в крайна сметка не мисля, че някой приема на сериозно това, което се случва и че, видите ли, през Курска област Русия ще падне. От друга страна, отвътре видяхме какво се случи на последните президентски избори, каква беше подкрепата към Путин. Мнозина тук могат да кажат, че изборите са били фалшифицирани, че всичко е било манипулирано. Това са резултатите в случая. Това е, което Русия представя. Както виждате, няма някакви размири си в страната заради това, че Путин управлява и че манипулирал изборите. Това, което се случи по отношение на Венецуела, тъй като там вече беше така доста широко разпространено, че изборите са манипулирани. И това, че хората казват руснаците, те просто не могат да си надигнат главата, нямат никакъв марш за действие относно това да протестират, да правят митинги и така нататък. Една от най-големите революции, които са се случвали в света, това е руската революция и падането на царизма. Така че да не говорим неща, които не отговарят на историческата истина. Отделно имате и вече и падането на комунизма. Така че това, че руснака не смее, нали, да си надигне главата, да направи промяна,
Истината тук е, че наистина руснаците правят промяна тогава, когато те вече виждат, че тя е крайно належаща. Тоест трябва да се стигне вече, както се казва, ножа да е дококва и тогава те вече запретват ръкави. Това е и в военно отношение, между другото, важи. Дори Бисмарк има такъв цитат, че руснаците дълго запретват ръкави, но накрая идват. Това го оставям така. Къде ще отидат руснаците, може да напишете в коментарите. Дали до Киев, дали зад Киев, според някой до Лисабон. Това, разбира се, оказвам в кръга на шегата. Ако ви харесва това, което правя, може да подкрепите канала, като се абонирате за него. Самото видео може да го харесате, споделите, да го коментирате. За допълнителна подкрепа може да видите Patreon канала, да го разгледате. Там съм качил наскоро едно видео за ЛГБТ. Коментар относно това, което се случи на Олимпиадата, която се проведе наскоро, за закона против джендърската пропаганда и така нататък. Това са неща, които са в Patreon. Този клип конкретно е абсолютно безплатен, тъй като тук просто прецених, че е рисковано да го кача. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.